It's a Chris. Baby. Cresce, cresce. Cresce, morre, sabe? Cresce, morre. Oh, no barato, lá. Чакарака малко става. Как кантава, ра? Като погледнеш особено мизерията на ниво. Дидо, тази кърма, дето на шкафчето беше, каква е? Не дей, че няма с какво да е нахрана сега, цуре, моля ти, то има. Какво направим? 60 грама. Ми те няма да изтигнат. Еми, дигнава на бебето кърмата и не си. Ей! Може ли да правиш? Чакай, Симона, къде ка? Къде ка мамката? Мамката я дълзи. Ей, цял ден съм изпитана, още съм стояла, тук мотобелица е била тук, аз почувам. Чакай сега, мама. Да идите за качка. Пускай от кола. Аз питам, отдева спили някой? Не, викате не. Кога? Кога? Аз па нямам кабел. Арего! Не, виждате са на това. Господи, ти има, не? Това са бутилка вино. Чакай, тук нещо да се отнесе. Тук на рио, аз кръщата, тук съм на рио.